Мисля, че ЦСКА игра по перфектен начин и победи напълно заслужен. ЦСКА ли игра много силно или по-чудно? Мисля, че да. А Черноморец? Те да си мислят за тях. Просто направихме добър матч и победихме. Пореден силен матч за Мишел Платини. Изригва, може би, в този сезон. Да, продължава така. С това помага на отбора много. Какво се дължи промяната в ЦСКА? Сравнен с Санта. Те са много нещата, не е момента да се коментират. Но най-важното е след две такива добри така, победи на чущ терен срещу Левски и Черноморец. Мисля, че настроението е отлично и следващите матчове ЦСКА ще играе още по-добре. Мечта за титла? Титла? Играеме така, всеки матч за победа и ако нашите съперници така сгрешат, наистина ще така... Ще търсиме във всеки матч победата и дано да постигнем така крайен резултат. Имате ли притеснение за този матч? Все пак късента Черноморец ви би в София. Естествено, че притеснение. Преди всеки матч, особено на Черноморец, на стадиона, един отбор като Черноморец, който така последните години играе много добър футбол. Но мисля, че ЦСКА направи матча си лек, като игра излезе и игра много добре. Победата в Левски ли дигна така по-очко самочувство в ЦСКА? Нормално е една победа на Левски да дигне самочувствието на футболистите. А очаквате ли пък загубата да свали на другия отбор, който играва? А, това е техен проблем. Така се получи през предния полусезон. ЦСКА загуби и се срина, Левски тръгна нагоре. Не, Левски, доколкото си спомням, падна и тук в Бургас на следващия кръг, но вижте какво, ако няма така... Ако няма Левски и ЦСКА, просто не знам какъв футбол ще имаме в България. Днешната победа извадихте един съперник за евротурнирите, като Черноморец. Да, аз казах на футболистите преди матча, че днешния матч е много важен за нас и че постигнахме добър резултат.